Марто се крие. Ето го. Ето го, сега се вижда. Ямръдни малко. Да. Вижда се леко движение. Удърляйте силно. Само на лазер. Не успевам да го видя. Да се цела по-високо. Аз гледам да те бия по-ниско. Е, боли. Е, сега като се обърнеш, вече виждам червената светлина. Бяла. В момента е 10:30. Никва луна. Има някакви звезди. Мешано. Марто идва. Искаш ли да отидеш на по-голямо разстояние? По пътя някъде. По пътя, да. Марто се движи с пусната светлина по пътя. Разстояние 20-25 метра. Огаси светлината! Не искам да те виждам къде си. Огаси! Ето го, той се движи наляво. Застана в хръсталак. Ето го. Разстояние 35 метра. Вижда се леко движение. Движи се от ляво надясно. Като спре, почва се губи. И сега вече изчезна. Знам, че е ето там. Вижда ли се много инфраред фенера? Инфраред фенера, много ли се вижда? Да. Ти си отдолу под голямото дърво, виждам те. Айде, идвай. Никва луна, облаци и звезди. Ето го, Марта.